човек от братски Иран. Ще попитате, защо пък Иран е братски? Защото това го доказа науката, наречена генетика. Оказва се, че българите и иранците, т.е. персийците, имаме една и съща генна спирала. Имаме почти едни и същи национални символи. И тук има мадърски конник и мадъра. И там има мадърски конник и мадъра. И българите за символ, за свой национален символ имат лъва. И персийците, иранците имат за свой символ лъва. Говорих с този прекрасен младеж, бих го нарекал. Той ми изпълни сърцето с неща, първо, които аз не знаех. Отнася се за нашата прастара история. Защото Иран е поетична страна. Иран пази древни хроники, които са на хиляди години. И в тези древни хроники се говори за България. Аз разбрах от този човек, който след малко ще ви го представя тук. Разбрах, че когато Александър Велики е бил в Персеполис, той е извикал представители на различни народности да се похвалят. С какво може, например, тяхната зона, тогава не е имало държави, или тяхната общност, да представят пред великия завоевател на света нещо, което да го заинтригува. Този от еди къде си представил нещо, което да, казал великия. Другия, трето, второ, трето, четвърто. Стигнало се да е един много интересен, загадъчен човек. Той излязъл пред господара на света тогава и казал: Велики, аз идвам от една приказна страна, в която пием божествена свещена вода. Ето аз от тази вода ти донесох. Изпий я и да бъде във веки веков здравето ти. А за това, че ти трябва да усетиш силата на моята земя, аз ти подарявам ето това топче от камък. И му го сложил. Великият казал: какъв си ти, страннико? Коя е тая твоя земя? Странникът повдигнал глава и казал: моята земя, Велики, е съседка на твоята земя. И се казва България. Това е 4 век преди новата ера. Това сподели нашият гост в моето телевизионно предаване. Аз се опитах да му опонирам от позицията на официалната наука, че тук тогава не е имало такава България. Но моят приятел просто с гняв ми каза: та ти не знаеш историята си. И аз пак повтарям, това е 4 век преди новата ера. Какво от това? Вие сте много стара държава. И днес света няма къде да ходи. Повече. Няма къде да мърда. Ние сме държава на над 25 000 години. Българите са поставили основите на тази цивилизация. И няма как това повече да се крие. Извират факти, те изригват като вулкан. Ето защо аз реших на тази конференция да поканя от София нашият гост от Иран. И това нещо той донесе, за да се подскаже и покаже. Знаете ли, че ако сте влязли или сте имали възможност да влезете в една шатра на българите от онези времена, ето всичко това нещо щехте да го видите, че то го има или присъства като домашен реквизит. Ето за това
Позволете ми, дами и господа, да дам думата на моя приятел и на неговата съпруга, тя е българка, тя ще му превежда, за да разкаже, първо да поднесе приветствие и да ви каже накратко, защо той обича България. Приятелю, заповядай. Здравейте, аз се казвам Бети и съм изключително родолюбива българка. Това е съпругът ми, Набила, и той иска да ви приветства. Много се радва, че е с вас в днешния ден. Благодари за присъствието ви, за поканата. Най-много естествено благодарим на организаторите и нека да дадем думата. Здравейте! It's only all good people of Bulgaria and thanks to Здравейте, обичам ви, благодаря на всички вас, хората от България. I'm happy that I have this time and this Щастлив honor съм, to че be имам here възможността да дойда и да бъда сред вас, and attend your seminar, your conference. да присъствам на този семинар. Rumi says, it's better the Руми, това е story of персийски поет, beloveds казва, по-добре е да чуеш как се описва любимият ти comes от in the някой друг. language of others. And today I'm here Това ще се опитам да направя днес, to talk about Bulgaria да in говоря Persian за language. България с езика на персийците. For Persian people, language is important, is За our identity. персийците изказа е много важен. Ние се идентифицираме с поезията, литературата, говоренето. As I know also, for Bulgariski, Както Bulgarian знам, за вас language is също important. това е много важно. And in За your land, long българския език history, е важен, no force was able to change your language as well as защото Persian въпреки language. всички години, в които сте били поробени, езика ви не е бил променен. Somebody asked the other that which country is the best country. Някой попита някого, коя е най-хубавата държава? And he answered, the country of my beloved. И той отговори, държавата, от която идва любимият ми. And Bulgaria also is my land. И така България се превърна в моята земя. Persia and Bulgaria, they are two bodies with same soul. България и Персия имат едно тяло, са в две тела, но имат една душа. Искахме да пуснем нещо на мултимедията, но ако не е успешно, продължаваме. There are so much similarities between our cultures. Може би знаете, може би не, но между нашите две култури има голяма прилика. I have a gift also for respected speakers here. Some Също books. съм донесъл от иранското културно представителство книги, които са писани за България. Almost there are 700 words in common between our language and your language. 800 думи вече са открити, които са общи между двата езика. And when you are in Bulgaria, you feel home. You see Madara horse. Но когато дойдеш в България, в земята на българите, ти се чувстваш у дома, защото виждаш майдърския кон. I'm sorry, you should... When you go to the land of Iran, you see lots of Madara horses Когато there. отидеш в земята на Персия, виждаш същите тези конници в скалите. Or traditional clothes. Нашите носи, Or jilid. нашите килими, които ние също наричаме килими, Or dance. нашите танци, All of them shows this similarity всичко between us. доказва тази тясна връзка. Софрата, тази покривка, която е сложена, всъщност те наричат софра, ние също наричаме софра мястото, на което ядеме. And Bulgar is the land that in Persian poetry
И България е страната, за която в персийската литература се говори с много любов. Не аз Хендам, не аз Чина, не аз Българо-Саксина. В една поема на Руми се не аз Мулче Арапина, не аз Хауче Хорасана. I am not from China. Казва, аз не съм от Китай. I'm not from India. Не съм от Индия. I'm not from Bulgaria. Дори не съм от България. I am not from Saxene. Не съм от страната на Саксин. Neither Babylon. Не съм от тази или от нашата страна. I am from the land of beloved. Аз съм от страната на любивия. Persian people, when they wanted to talk about important lands, персийците, когато говорят за всички тези важни земи, always name of Bulgaria is there. Индия, България е между тях. България е сред най-великите земи и империи на тая ера. And also, in Persian literature, they say that Bulgar, the name of Bulgar also comes from Persian language. Литература също се смята, че името България, българи, идва от персийски език. It's very interesting story about Alexander the Great. Това е много интересна история за Александър the Great. In quest of water of life. Който търси живата вода. And came to Bulgaria. И идва в България, за да я търси. And here they named the land as Bulgar. И тук назовават земята Болгар, което значи съставена от две думи. And after that it says to Bulgar. Което означава пещера, голяма пещера, която се поселява. And Bulgar also is land of wisdom. Наричат България земята на мъдростта. Mysterious land. Nasser Khosrow Qabadiani. Okay. Пуснаха мултимедията, ще можете да видите снимки и материал, който е качил, за да покаже връзките между България и Иран. I would like to say to all of you Happy Nowruz. И на всички вас също да кажа честита нова година. На времето новата година се е празнувала в началото на пролетта, първия ден на пролетта. Tomorrow is the Persian New Year. Утре е персийската нова година, първия ден от пролетта. Аз ще върна, защото не успях да преведа до края за земята на мъдростта. Almost 1000 years back, Abu Sa'id Abalkhair, the great Sufi един поет of Khorasan, от Балх казва, bring the name of Bulgaria in his poetry and said Bulgaria is very far land. Назовава България преди 1000 години в поезията си. Казва, земята на българите е далечна земя. I have not translated this Persian poetry because you should know that if we cannot read it, the name of Bulgar also is there. And the translation of poetry also, I will explain it. Не съм превел поемата за вас, но ще го направя в бъдеще, за да видите името на вашата земя, България, колко пъти е споменавано в нашата поезия. Almost 1000 years back, Nasser Khosrow in his poetry says that също 1000 години Насер Хосров споменава също. If you talk from your home, nobody outside of your home can hear you. Ако излезеш в двора си, няма с кого да се разбереш. But these people talk from Balkh in Afghanistan and they hear it in Bulgaria. Което сега е днешен Афганистан, но тогава Персия. Хората от Балх говорят свободно с хората от България и се разбират. And Nizami Ganjavi is the one that who in his book Sharafnameh recites the story of Alexander the Great. В Шарафнаме разказва тази прекрасна история за Александър, който идва в земята на мъдростта, за да вземе двама мъдреци, за да търси живата вода и в последствие да получи един камък, който съдържа духа на живота в себе си. And after that he claims that the kings of Bulgaria after Alexander, they are descendants of Alexander the Great. И след това той казва, че вероятно дори наследство
тържествеността на България идва от този период. This may be a story or mythology, but Възможно it shows просто the история, old митология. country, the old land of Но Bulgaria. доказва колко древна е България, древността на вашата страна. Khaqani is very famous Persian poet. His mother was Christian. Хақани was много известен поет. Майка му беше християнка. And he talks also about beauty of these people. Той How these говори people are beautiful. за красотата на българите, за красотата на българката. Аз ще изместя малко превода за веждите, които са като лъкове и очите, които са като стрели, черните очи на българката. Because after that, in his time, Iran is turned to Islam, and he says, though they are Christian, but the truth is with them. Независимо, че малко по-късно в живота си той се обръща към исляма, Now they are jealous about Jesus Christ. Истината остава с българите, остава с тях. And Salman Savaji, and he's also is talking about the beauty of these people, but in his Салам manner. Саваджи също говори в поезията си за България. And said these people, they have very white face. И казва за българите колко бели, колко хубави са. And these people, they are the dark eye of my beloved. И казва, те притежават черните очи на моята любима. So it's God, but the truth. The next one. And Dehlavi, he is an Indian poet. Отиваме на Дехлави, който е индийски поет. And said, he talks about the braveness and quickness of Bulgarians and the youth here. Той говори за смелостта, за храбростта на българските войни. Piri kaman post bo ozlat nishast, pura shita